подкаст Епича, аз съм Драгана БГ и както виждате сме на най-новата версия, или по-точно вие не виждате, или пък не знаете, че това е най-новата версия на Critical Ops 0.6.6.9 е най-новата версия. За тези, които не знаят, вече знаят. Това е най-новата версия и я играя за първи път. Най-новата версия, нали? Я играя за първи път, защото, както може би някой от вас знаете, не съм снимал от много отдавна и сега решавам да снимам. Съжалявам, че много дълго време нямам клипове, но няма проблеми за това, нали? Надявам се да няма проблеми. Така, трябваше да видя какво ново има в най-новата версия. Нищо. Добре, сега мога да видя има ли нови оръжия. На кой да се дам да ме убият? Шегувам се, няма да се давам. Само малко така ще... Опа, ето, убих го, yes! Първият ми кил. През... Отдавна забравя да сами памени човек. Даш. Да, фак, пак забравих да натисна би. Защо се забравям? Не, фак. Шит, бро. Шит. Защо се забравям? Фак. Да, и хубавата ми мишка за да спре. Джумпинг. Окей. Хедшот. Право главата. Окей, би. Добре. Нов пистолет. Не. Тук нещо ново. Не. Но защо си мисля, че това е нещо ново? Я да го видя. Това не. What? Мисля, че това е ново. Или пък е от старите. Нямам си да идея. Никаква идея нямам. Сега ще проверя. Така. Окей. Не, по-различни са. Окей. Едно ново оръжие в най-новата версия на Critical Ops. Добре, сега от тук ще лепнем. Аз исках само да ви покажа нали, новата версия на Critical Ops. И в същото време я заявида. Окей, тук си е същото. Тук нова арена няма за сега, но легаки. Преди легаките беше малко по-различна картината, но няма значение. Така, окей, тук си е същото. Сървър, не, това мене го нямаше. Окей. Да, това преди го нямаше. Да.
Окей, не ми се прави сървър. Така. Да не би тук ще да направя сървър. Не ми се вярва. Знам, че там може да се направи сървър. Терористи. Взимам АК-то като терорист. Нали, аз съм си с АК. Но мисля, че бях в този сървър или пак не. Няма значение. Не знам дали съм бил или пак не съм бил. Ще се разбере. Скоро време. Уре, беби, боби, ба. Тинг. Окей, питай, мислих това е всичко за този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. И това беше само ревю на този мод. По-точно ревю на тази версия. Не на мод, а ревю на най-новата версия на Critical Op. И мисля, това е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте, абонирайте се. Бай-бай!